И здравейте, потребители на YouTube, аз съм PandaBoy и днес сме в GotaCraft на 1.8 и ще снимаме на PvP. Ей! Сега чакаме шубетата да скочат 1 час. Така. И тук сме на 1.8, затова имам полшанки за силен скок 2. Аз съм се запасил добре. Сега чакам другите бебета да скочат. Като например Мегато или там нека си. Къвто. Ай, скачай, бе. Ай, скачай. Снимам. Ай. Бут. Ай, скачай, арба. Така, ще сме хитри и да се бием с него. Скачай. Скачай, бе. Ай, скачай, бе. Аз трябва да скачам винаги. Буй. Не. Да знаете, че аз съм мега слабия на PvP сега игра, защото съм мега слабия и искам да го победа това, защото той и сигурно е мега слабия и затова. Това са най-кофти. Къде ме изстреля това, бе? Къде ме изстреля, бе? Кофти. Ай, сега ще мреш, защото съм по-силен от теб. Ай, умри, бе! Мри. Добре, чао. Брат ми тук ми досажда. Ще яде боя, ако не се махне. И се е служил някакво женско на главата. Какво, бе? Само малко. Ето. Него притиснали. Какво? Не, той измами. Това женско ли, Ага. Я ви използвам. Това, древно. Това не е женско. Аз се базиках и онова не е женско. Бам! Глего, бе! Той с този лък ще ме щупи в първите секунди. Интересно е как още не съм щупил бронята, мри! Ай, бе! Мри, бе! Така! Буй! Щупих му! Ай, сега кофти. Сега ще му уби. Ай, взимай! Ай, бе! Мри! Айде! Грозен! Ой, стига, бе! Айде. Какво? Той избега шубето. Хе-хе. Някакви тук айдеми. Тук всичко. Значи метам всичко. Женичка. И ще се върнем, когато започне другото PvP. И здравейте, потребители на YouTube. Върнахме се. От този път си взехме резервен сет и лък. Защо ми е безкрайно? Защо изобщо съм си взела толкова? Добре, значи
мегато, този път трябва да е подготвен за моята ярост. Аре, сега аз и това тук ще строшим оня другия. И добре, хайде започваме. Скачай. Скачай, бе. Аре, пошанките не са безкрайни, скачай, бе. Скачай, бе. Най-накрая. Ай, да го изядем. Ох, не как, не знам. Лагва мега много. Както и на мен вече. То пич ми залага. Какво става, бе? То сме телепортира при него или? Ой, аз деца ме заганя от целих ето тук. И сега ще пазя моя приятел, защото пак не ме заганя. Здравей. И да. Махай се. Аз съм ранен. Махайте се. Взимай! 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 Опа! Взимай! И направо ги струших и двамата. Чакайте малко. Е така. Добре. Така. И да. Бой. Ай, бой. Бой. Тук. Бой по всички. Бой по всички. Е, той има същия скин като мен. Маш убия, ето с какво ще да става. Još ябълката, бе. Какъв то лак. Ай, аж, бе. Давай. Гледай го, бе. Не. Добре, успях. Не избягам. Мерси. Ай, сега умри. Ето ти ще умреш, защото няма никакъв едничант на брони. Ай, сега, взимай. Try flame. Тъпия хак. Ой, бой. Ой, добре, хайде, бой. Try flame. Къде е този, бе? Ай, взимайте. Взимайте, бой. Не ще ме убият. Може да ме убият. Добре, още не са ме убили. Ето хубаво. Значи много. Добре. За всеки случай да купия тук пошенки и всеки работи. Какви са тя килаури, аз не знам. Айде, мри, бе. Мри ти, бе. Мрете, бе. Така, взимай, умри. Не умрях, окей. Да. Както искаш. Добре.